Призив на БСП район Тракия. Сглобката най-после се счупи. Отиди си! Най-вредното, най-страшното, най-безумното управление на България за последните 10 години. Отиди си! Но страхът остана и болката остана, като във филм на ужасите. Истината е, че обществото ни е болно от омраза и разочарование. Болни са душите ни. Живеем разочаровани, объркани, обезверени. Самозвани псевдополитици, анализатори шетат из парламента и телевизионните студия, изпълнявайки поръчки на чужди посолства, ровят в мозъците ни, изопачават историята ни, заклеймяват. Дори необезпокоявани от никого, заплашват със смърт всеки, който е дръзнал да помни и да брани истината. Или има различно мнение от политкоректното, т.е. евроатлантическото. Пипалата на кафявата чума са плъзнали като отрова навсякъде в обществото ни. В публичното пространство летят омраза, недопустими квалификации, тонове унищожителен гняв. Мъдростта, здравият разум и държавността се търкалят някъде в краката ни, стъпкани, смазани от некадърници, подплатени с непремерени дози на халство и алчност. България никога не е била толкова болна днес. Разделена, разкъсана, изплашена, с разстреляна истина, поругана история и отречено православие. Родино моя, с размазаното си от срам и омраза към Русия лице, ти си лесна плячка на новите ни западни господари, които са ти отредили ролята на една нова Украйна. А предатели с глобкаджи дал Господ. Свирепи, безмозъчни, озверели от алчност за власт и пари, готови да продадат земята ти и да направят на курбан синовете ни. Маските падат една по една. Байдън изрече сакралните думи, че България е призвана да оглави източния фронт във войната. И се втурнаха в надпревара да доказват своята лоялност, майцепродавство и липса на достоинство, жълтопаветни красавци и изпрани познати муцуни, обединени единствено от зеления цвят на парите. Кой от кого по-верен на новите ни сатанински партньори? Кой от кого по-наведени? Някой открадна достоинството на родината ни. Как стигнахме до тук? Как позволихме на шайка отявлени новоизлупени фашисти да решават съдбата на България? Какви изчадия облякохме във власт? Народът е казал: ми не питай защо управникът ти е подлец. Питай себе си защо си го избрал. Защото го позволихме, хора. Защо го позволихме? Обсебени от омраза и разединение, забравихме срещу какво и кого протестирахме месеци наред. В името на какво и по заповед на кого децата ни бяха влачени и бити в центъра на София. Децата на българския народ, който вече не можеха и не искаха да живеят в мафиотска България. Забравихме скандалите в няколко провалени парламента. Забравихме как безсрамно нарязваха паметника на съветската армия и с кървавите си ръце ядоха тортата на срама.
чудовищно украсена с отрязани детски ръчички. Не се посвениха да осквернят с извратените си мозъци дори Конституцията ни, с което предизвикаха конституционен хаос в държавата. Трудно се понася толкова много арогантност, съчетана с тотално невежество и цинизъм. Нужен е рестарт. Време е да върнем разума и нормалността в политическия и обществен живот на страната ни. Да стъпим здраво на земята, да заровим дребните обиди и да си спомним, че на прага са изборите. Избори, съдбоносни повече от всякога. Да застанем като стена срещу партиите на сглобката ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС. И никога повече да не ги допускаме във властта, защото всеки глас за тях е глас за гражданския мир. Защото залогът е България. Време е да решим в каква държава искаме да живеем. Коя партия предлага най-разумни решения? За кои политици добруването на народа е кауза? Бъдещето е в нашия избор. А изборът трябва да бъде мъдър и ценностен, ако искаме да ни има. България има нужда от силни политици, родолюбци, за които не грижата за Украйна, а грижата за българския народ е единствена кауза. Политици, за които националните интереси на България стоят най-високо, за които България е тяхното сърце.